нарича рибник. От баба си го знам и може да съси, да си го береш, нали, може да купиш. И на мен любимо ядене е това. И сега ще го варя, ще изчистена е, нита е, ще го варя. И това нещо се пържи. 3 яйца, брашно, панировката е, чесъна и киселото мляко е соса. Че като направим яденето, ястието и ще кусате да видите какво е. Аз много си го обичам. От баба ми е. Бабина рецепта. Бабина рецепта се казва, да. При нас така. И това е. Мирка, защо рибник пък без риба, да кажеш на нашите гости? Ами като риба, цаца, дето ми викат, малката рибка, така са пържи. Чисти са и затова се нарича така. Цацата, нали, го топиш на брашно и си го пържиш. Ние така знаем и така го правим. И рибника същата работа. И баба се викаше, рибник ще ви правя, рибник. Така се отиди, така си го знаем ние. Приготвяте ли тази рецепта често в къщи? Да. Трудна ли е? Сложна ли е? Не, много е лесна. Абсолютно е много лесна. Даже аз се прибера от работа. Децата, докато дойдат от училище, аз веднага почвам да направя каквото ми е възможност. Най-бърза манджа е това. Най-бързата манджа, да. Рибника. Добре, ами да се залагаме за работа. Добре. Сега, пържат ми. Вземи другата. Пържат ми го сега. Слагаме чинийка. Ето. Чинийка. Нареждаме я. Сега, сложих книги. Дай на лъжицата. Заповядайте. Това е ястието.